Добре дошли в днешното издание на Какво намерих в супермаркета? Днес ни джайва Мириам. Днес в супермаркета Открихме това. Бирени пръчки, обаче... са веган. Това е доста... Моли да влезе в кадъра ми. Това звучи като някаква голяма схема. Това си изглежда на абсолютно месо. Заповядай. Какво пиеш днес? С мезето. Вина. Вау! На опаковката пише, че Често ръчува. сушен лук, сорт, Протеин. Цвекло. Морков. корен От магданоз. Какво мислиш? Вкусно. Лъжеш ли? Вонина лук. Хора каза се снаки. Има вкус на месо, ама Някакси му... липсва нотката. Мазнина, може би. Нали? Извинявайте, тя не разбира. Много. Може, може. Айде.